Що ли ме на Ама, мене ми може слуша? ли, може ли да... Мастера каза стрима. Брат, даре казвай по-бързо и да казвам аз. Еми, добре, ай казвай ти, то ние се правим с... Така. И здравейте хора, днеска ще играем Battle Royale с моите приятели. Абонирайте се, деня си аз стримвам в YouTube. Казва се Георгиев Дона 143. Абонирайте се за него. И ако ви хареса видеото, лайкнете и натиснете subscribe канала. Subscribe бутона. Ако... Нали, извинете, че една година не съм качвал, нали, видеа, но просто имах работа и не можах да кача. И нека да играем Battle Royale. Целта ни е да направим Battle, нали, Victory Royale. Свърши ли? Да. Айде. Дайте реди, давайте. Пичове, сега ще стримваме тук с... ще играем тук батъл с едни пичове. Аз ти гледам и стрима, да знаеш Гърки. Единия тук с фишито на агента. И той сега снима видео за YouTube. Казва се... Как се казваш? Све 143. Да го чекнете и него. Това е. Миро, хубаво ли е качеството, бе? Миро! Аз не мога да ти ги видя. Мирослави, хубаво ли е качеството? Да, хубаво за са. Био, викаш. Хубаво за сата. Айде, Мире. Мирен бе, Мире. Мирен бе, Мирен. Добре. Без таки обиди, айде сега се завръщаме към играта, къде ще скачаме? Чакай да ми заредам на мен, че още не ме е заредил. Ако искате, може да скочиме на една локация, къде има сейф. Е, да, то ни е по път, ако искате, е тука. Окей, тук има някакъв дефолт, къде е сега. Трима човека ли, бе, кой е влена? Как така, кой е звънал? Еми, трима човека, такова, трима. Аз ще го пусна в нашата група. Прати, прати го. В тази главна, главните пешкости. Пускаме тук направо. Чакай само да видя дали записвам. Да, записвам. Чай, бе, аз трябваше скоча, бе. Виж, къс съм скоча. Ма не, бе! Трябва да си седиш в буса. Не, май, защото тук пръщах, пусках чайка да им напиша, че това е стрима. Хора, иначе очаквайте утре пак по това време да кача видео. А тук как някой стрена, бе? Кой му лежи? Това бе разнятат ме на палачинка, мен. Аз имам оръжие, имам. Да, по-бързо, може ли? Що не счупи? Дай ми с това сейфа. Миро, дай ми го, аз го убих. Аз го убих. Кикам те, Миро. Добре, айде и... Поправи тя, бе. Ами тук трябваше да го сложиш, бе. Ей... Кво за мен? Златния чест. Кво за мен тоя чест е тука? Окей, епик пумп. Миро, хубаво ли е качеството? Да, бе, за сега не е на пиксели там. Но сега си е доста добро. Защото хора от това... При видеята качеството ми мога да видите отвратително, а при стримовете не отвратително. А, супер ти е, бе. Супер ти е, даже ти виждам почти лута. Не, бро, ти няма да го видиш. Леко го виждам. Леко замаглям лута ти. Лута е замаглена леко. Чувам Legendary Chest. Ех, ето бе. Някой иска ли?
Който първи стигне му отдавам. Е, да, той Миро е по-близо. А по-далеч съм, ба. Тя ме 190 метра от мина. Дай не, на мене, аз съм тука. Дай, бам, дай това, Джек, с плашките. Давай, така ги. А, не, хубаво, добре. А, що не ги? Иска да ти да ги кабели сами. Ако. Не, ми има само едно, ще го такоме на Миро. Миро, къде си, бе? Е, тук съм. Абе, брат. Абе, ти го на мен не ми трябва, на мен не ми трябва. Абе, сега ще убият. Нека ми звънат, бе. Ще ги убия. Кой ти звъни, бе? Абе, маквайте, бе. Виж кой ти звъни, бе. Тодор е някакъв баба Вени е гей. Меделона, къде е ли това е бандито? Меделон няма. Гъргърсти. Ех, Мирославче. Ява си наемем трашка. Абе, брат! Какво правите, бе? Сина... Разбиха ми телефона. Миро ще наеме трашката. Миро, като... Айде, наехме трашка. Миро, като избрувам ледин в главата... Абе, стига, бе! Снимам бич. Стачна. Трябва с главата. Ай, Тодор, не се крие вътре в краста, бе. Да, то е някъде в краста. Той е при мен, бе! Ала не е при тебе, бе. Дали? Дали сега не го убих баунчето? Баунчето. Пия биг шут. Идвам, идвам, че пия биг шут. Десет, един нот. Кой ти скина кива, бе? Кой ти скина да го убия? Аз го снайпнах. Миро, е това за теб. Аз си много... Не стига, че ми скина кила и му го даш на него. Еми, де я знам, защото той е на... А, не, ти си на по-малко. Еми, де я знам, аз мисля, че ти си на макс. Кой иска такова? Който си го стигне, си го стигне. А, кое бе? Който си го стигне, си го стигне. Който си го стигне, си го взема. Георги, имаш ли патрони за снайпер? Perfectly Bulgarian. Имам 8, ама те са мои. Брат! Защото имам защо снайпер. Защо трябва сега да се разправям да киквам някакви хора? Наистина, за какво ти, за какво влизат? А, така е по-добре. Козли. За какво влизат тя? Ма вие познават ли ги тя? Не, аз ги нямам френдово. Аз не знам кой. Охо, хубава прицелка. Някакъв козлин. Козлин. А ти ти не може видя едното, бе. Кво? Мале, иначе тия оръжия, взев си тия крила са много... Много pay to win, брат. Много са да го са бъде. А ти знаеш какво е pay to win? Ми да печелиш, брат. Не, pay to win е... Pay to win е да плащат, за да печелиш. Не, брат, някакво много шибано са го направили, някакво да... Карай, бе, качих се в клацачи. Да ги биеш, брат. Да, те се са влезали някакви ботки, брат. Не, не можах. Миро, седи, бе! И това е Георги кара, аз не карам. Аз съм седнал до Георги. А, аз идах да те събера, бе. А, аз си мислях, че е някакъв човек, бе. Повича. Някой да ни чупи колата. Хора, а! Охо, човек, хора. Слез за мен. О, за малко. Това снайп. Къде ти е там? Това не спешне, къде отидеме? Миро Турбото, къде отиде това нищо?
Бутам аз колата ти. Нещастни, брат. Ява, бе. Аре, ботка, моля ти се. Ба, гледай го, бе. Аре, бе, Георги. Ето, не да взема коронката. Не, Дирмо, взе картата. Аз му взех, аз взех картата на Мирослав. Браво. Не! Моля те, Георги. Спамите отгоре, отдолу да е. Ще те спитне. Не, е право. Трябваше с помпа. Чакай малко. Това ще стопна за малко. Дайте рейди. Поискате ли? Айди на мен. Ми да. Какво бе? Ти знаеш ли че е поправил? Какво бе? Буквално само гърби и спами. Като куче ай чао, че е снимал видео. Аз хъпля. Георги, сега трябва да правя ново, ново стримч. Да се правя ново клипче заради тия бе. И здравейте хора, днеска ще играем Battle Royale с моите приятели. Единият в момента е на стрим. Абонирайте се за него. Акаунтът е моя Георгиев Донос143. И ако ви хареса това видео, натиснете лайк бутона и сабскрайб бутона. Извинявам се, че от толкова време го бях качвал. От една година, но имах ангажименти и не можах да кача на видео. И сега целта ни е да направим Виктори и Роял. Хайде. Дали ще направим Виктори и Роял, не знам. Чай, бе. Твоето супер хиро Георги Беоле, бе. Утре като това време мога да кача още едно видео, но не се знае. Може и някъде към 5, 6, 7, 8. Да, 10 оставя. Абе, брат, ти си тия, бе. Аз сега не знам дали се чувате на клипчето. Я сте за. Това е моят голос. Екснутс, джойна. У, носко. Оп. Е, брат, що го ритна, бе? Ай, сега идвам един пратъл мървайца. Айде да скачаме Пловдив. Ай, Пловдив. Ай, ние сме генгстър, айде. Ало? Тебе тук сме. Ай, че стрима върви хубаво качество. Човек има на стрима, бе. Не знам. Двама. Тя звънала да се оплаква. Тя звънала. Звънала е да се оплаква на Тодор. Кой? Мими. Мими, Бетовици. И вика, че сме се и подигравали. Узаме то чест. Няма ти го бърма и не ти бърм нищо. Не, тоя чест призе се мой Миро. Кей ми веселото и дето. Е, ао, спамерска помпа, лоша работа. Един дек, един дек. Той нямаше никакъв улт сплокич. Е, тоя чест тук е за мен, тоя чест тук е за мен. Пич, дайте ми някаква хубава помпа, не си искам си, моите си помпа. Няма си помпа. О, чакайте, аз не ви... Аз нямам месенджи, ми казах. Аз нямам хубава помпа. Ай, аз даже и помпа нямам, какво се оплакваш? Те патроните за помпа, че не имам помпа, ма. Той е мой, той е мой. Георги, я дай патрони за помпа, ба. Аз нямам, аз имам 17, ме, лут. А, аз ползвам помпа, бе, лут.
Ами аз нямам нищо друго, ме. Пазете ма си една прагута. Аз не мога те паза, защото... За мене е той. А някой има ли път за помпа? Моля ви се, поне 5 минути. Окей, дед. Пича, ме спаме с пистолетче. Те пистолетчета са хубави. Знам. О, Зевс, за мене. Окей. Аз само гледах какво е, че не видях какво е. Взимам това. Стримът е леко назад. Окей. Как назад, бе? На Георги стримам леко назад с една 2 минути. Как с една 2 минути ще ми назад? При мен е назад. Тая ръката още не седи там. Георги, я дай малко шампанско на лейбо. Не, у мен. Верно ли бе? То осветно. Аз съм говоря. Е, тук аз се отепих на бързо. Ало, тия по-още ми звъна дое. Не ми ще звъна, те казаха, че... тя почна ми се оплеква на мен, че ти казвал, че те гърби, когато те обивала пред теб. Елате да вземем от тази вода, ей тук нещо, че те телепортира. От това, взимам и пак си. Не, тази вода не те телепортира, просто те бушва напред. И това също. Аз пих шампанско и ракия. Джак Даниел, спи ли бе, Миро? Yes, снайпер, хубав. Лила снайпер, супер. Дай ми го на мене. Не, аз съм добър снайпер. На първото ми видео ги спуках със снайпера. Така аз му гледах сега, аз му гледах миналото видео преди малко. Първото видео гледай, за този сезон. Елате и тука, си чувай. Да, да, за този сезон, да. Я ли какво ги правя със снайпер, направо ги кърта. Да, ми се кажа. Ако ви хареса видеото, лайк и субскрайб към бутона да натиснете. О, материал нямам. Бият се. Ето, виж. Идва. Със Зевса видях. Ей, сега ще ги убия със Зевс. Ти гледай ме да не ме убиш по тогава гуф. Миро, хубаво е лек качеството. Котото сега. Чайте. Ало, кажи, че сме на стрим. Не, да глеба един на лайт, един на лайт. Кажи. Да, ние сега сме на стрим. Бра. Убий го, дето, върши го. Светло, ревайвни ма. Айде бе, Доги! Миро и Светло, котото сега влиза, мога да играе с нас, хора... Ела ме ревайвни, бе! Къде е той, бе? А, там отгоре. Къде, бе? Къде е някой да го маркне? Кюров! Къде е? 116. Спами го! Как не го убива? Ревайвай! Първо мене, че съм. Аз ревайтвам първо Миро, първо Светло, той ще ревайт... Двамата ще ревайт на Миро. Аре бе! Абе, ревайвай! Давай! What? Ай, ревайвайте ма! Бързо Миро да откоме. А я съм шампанско, тиче, дай ревайвай ма. Ява бе, къде е той, бе? Някъде отгоре е тука. Там аз имам медалон. Миро, къде? Отзад ме стъкоха. Аз имам медалон.
Аз трябва да... Какво става? Миро, опасни мъче. Майсто би ме да победи Кот Джорена в партито. Е, оправи ли си играта? Куда знам, аз не съм казал в игра, Фоби ми е добре. Брат, от 100 страни ми щупат, але, щупат стената. Брат, то няма как, те ни влезна, те ни влезна. Беше! Да. А, такова, брат, защо, брат, в сетката на Тодра качила някакъв клип, къде вика някакви хора си мислят, че геймплея ми е фалшив. Нещо се ви е побеждало ли, бе? Кво е става? Тя ни гърбеше през, почти през цялото време. Не само добре, това, нещо дайте друго да стана ли? А Коце, да, Светле, обиждаш се, не че ти на стрим ли си се? А, да знаеш и не сме на стрим се. Добре, Светло на стрим ли? Пусна ли той нещо? Не, аз съм на клипче. Ау, хай, хай, дайте ли. Ма, какво ще играем? Това искате да играем. Склати... Ма, сега влезнах в игра, бе, брат. Дайте зону арс. Ей, какво като? Как е, какво като, бе? Дайте зону арс. Дай само с друга кирка и глайдър и... Как и беха, е, хора, как и беше... беше видеото? Коте, как чао, и беше канала, бе? Моли, бе? Не, остави 14. Ле, не... най-як е, брат. А, та, а, тя писала поздрави за всички хейтери преди 2 часа. Кот се е пустина на Георги стрима да го гледаш. Да, го, той е много смутен, брат. А качеството хубаво е поне. О, чак, аз не го видях, това само... Обаче толкова силно беше увеличено това, брат. Кое? О, чак, аз не го видях, това само... Обаче това толкова чува. Силно беше увеличено. Гоша, е намали малко то стрима, знаеш колко силно се чува, бе? Е, от кога ли го намалям? Малко то стрима, знаеш колко силно се аудио... чува. Аудио... А, от тук, от мюзика. Така, става ли? Чакай. Абе, брат, тук стана да си мил. Абе, майя! Какво става, Вуд? Става ли, бе? Горе-долу. Да, става. Става перфектно. Хубаво. Гоша, искаш я своя любимия ти скин. Кой? Не, бе, така е като бати на рукоманката, не дай да играш така. Нали? Хайде, кой не наркомана? Играй си нормалната, тя не е хубава. Тя е по-хубава. Красавицата извяра. Има ли скин? Абе, верно ли има на червената шапчица, бе? Да, аз имам червената шапчица, бе. Аз се нямам. Кой ли има? Сега Гоша ще видим дали ми са се оправили настройките или не. Стискайте палци да няма лагове и бъгове. Пласкай, пласкай. Стискаме. Заплювам си пърчава. Чакай, чакай, трябва да сме 2-2. Заплювам си цялата игра да съм хай аз. И аз си заплювам хай. Не ме интересува хай. Бори кажете, нали сме 2-2, ле? Не 2-2, ние играем такова. Еми Миро каза 2-2, аз заради слабата. Ако искате. Играем зону арс, всеки сам за себе си 4, 1-1-1. Всичките палци, аз съм си оправил шиваните, тъпи на стоите. Еми, нали когато играхме с Мими и беше такова? 2-2. Аз и ти на Миро и Мими. А, еми, да разна... А, да, да, то. Защо сте изоставили Миро в другия отбор, ле? Трябваше ли да има да си сам за себе си? Чато... Ама, Гоша, честно. Гоша, честно. Не, не съм влезнал, брат. Аз си викам имам проблем. А, не, ето му, ето му. Ето тебе, ле. Старта. Да. Доста. Гоше. Аз съм синьо. Еми, светло дойде при мен. Ето това е 2-2, ето пак. То това е 2-2, ле. Коце, влизай при мен. Еми, ма нали се беше всеки сам за себе си? Стой така. Ще имам старт. Стой, Миро. Иди си там, бе. Светло, а, върни се на мястото. Не, бе, тия са тъпи, е, с това игра. Коце, влезли да влезли? Отивай си на мястото. Отивайте си, влезнете си, да. Светло, бързо. Аз съм Кот, хай. Аз съм хай, аз съм хай. Но? Не си хай, аз съм мисля... заплух. Аре, няма заплуване, ле. Брат, на мен не ми дава да хода, ле. Аз съм си хай, цяло игра. И ще даде. Брат, мен лагна, аз съм можах да старта как хората. Миро, виждам, брат. Миро, брат, а тук... Браха ли? Брат, до мен, колко хора сте, ле, човек? Еми, аз тук те... не надега хода, бе. То ние сме нараднени са в клонки. Вие всички сте избрали хай, амай.
Не. Ето няма как двама хайде изберат. Не го... Е, мисто, брат. Лего, аз ще лепна, брат! Миро ще пуснат в бъгна ми! Само билдинг от мене! Бъгна ми! Аз самия няма! Трябва да пич! Мирослав Ушев мод, бъгри само билдинг от мене! Ми брат, куце! Какво да напречим? Аре, играй нормално, е! Типа си, ти толкова ли си слабо, е! Какво ти е бъгнал да билдиш само над мене, бе? Това не се нарича бъг! Ама бъгна ми, стрелях нагоре, защото ми бъгна! Като ти кап... Какво ти е бъгнал само да билдиш над мен, бе, пак? Управи ли ти са настройките, бе, Коце? Де да знам, малко по-добре, малко по-добре, Коце, Коце, отиди на хай! Еми, нали му бъгваше само? Само бъгва микрофона леко. Нас няма да играят, ви... Миро ми вика, отиди на хай, е взел хай, не ми дава да вляза! Аз ви казвам, Мирослав, мен... ми мисляха с него, пич! Бе, брат, вкараме в хая. Мирослав е сайкюто на билешки мозък, брат. И сега къде ми взе кръвта от това, от зоната. Ех, Мирослав е. Искам смея на горите, няма да цъкам с него, брат. Той Миро се излага. Аз като ти казвам, че... Отповината ми ти изчезна заради Миро. Като ти казвам, че е бомба. Преди малко ще над мене. Давай, убивай ме. Убивайте ме. Дайте, награ, брат. Аз няма да игра с Миро, искам веднага смяна на отбори. Той не знае какво прави. Миро ми вика, отиди на хая. Отивам на хая, не ми дава, защото той е влезнал вътре, къде ми взе бобина такъв от зона. Брат, светло! Браво. Въздуха. Браво, я, аз му набих 101. Но нали беше всеки сам за себе си тук, ле? Е, аз забравих то такова. Аз няма да игра с Миро отбор, искам друг отбор веднага. Всеки сам за себе си, ще. Хемиаре бил стрил. Не бе, брат, стига с това бил стрил. Умръзна ми. Няма с Миро в отбора, Гошо, влей си работата. Взимай хая, съм отбора. Ми беше вече, аз цъкнах да левкам. Да, брат. То вие се го правите така, брат. Паднете с някой и веднага аз левкам. Не ми на мен е ми проблем, брат. Че Миро ми вика, отиди на хай, отиди на... Ама на хай, не ми дава да вляза, що ти взел. Не, той е сложил, ти влезна вътре, бе, пак. За тебе винаги всяко нещо, което се случи е бъг от играта. На стрим сме. Пичо, падна. Ай, кюр на авокадо. Аре, пускайте бил. Не, чакайте, пуснете тилтът. Не, билс. Тилтът ще ни пусне пак скапаните оръжия от този сезон. Билс. Да, и ще ни пусне с такова, къде е Миро да бяга. Да, Миро ще почне да бяга. Дайте билстрим. Да, билстрим по-добро. Аз ще го пусна. Не също ще го пусна. Ама пусни без фол демидж. Защото аз като ви знам... И аз като... Не знам дали е с фол демидж. Аз го имам. Август, това е всички оръжия. Е, това ма без фол демидж. Добре, брат, Миро, Гоша, мокнете ме, ако Георги, виж сега. Миро ми вика, е така, седна, клекнала и ми стреля хай и ми вика, Коц, отивай в хай. Тръгвам да отивам в хай и пича влезе навътре преди мен и мен ми взе кръста от зона. Аз се люта за малко. Добре, и виж и аз стоям в хай и не ми дава да вляза, защото Миро е, ми е взел хая преди мене, обаче пък ми го стреляш и ми вика отиди хай. После... Ами отиди хай, ама ти да го чакам! Мокни малко, аз отидох в хая, брат, и ти ми взе хая, нали така? Тръгнах да отивам и ти ми влез навътре. И виж, брат, значи ние тръгваме да билдиме. Миро е в мой отбор и аз тръгвам да слагам рампа нагоре и той си слага пода над моята рампа. Това е нормално ли? Аз не знам да те разпусна, не мога видя, че си ти коце. Еми тогава какво си отишъл най-отгоре? Какво той е мото е? Аз се го взех. Тогава се е добавен, лай. О, това беше минали сезон края в Item Shop. Аз не бих тогава. Брат, той Миро се излага. Коце, тая краставица, къде взех, беше много люта, бе, аз направо припаднах. Знам, аз нарочно ти как да я вземеш. Аз го знаеш това. Що взе лутата, бе? Мишът нямаше друга. Той имаше само лути. И аз ти казах, че ход мама означава люта мама, ти не ми вярваш. Не, аз знаеш, че означава люта мама. Не стърпя, че ми лагам. Ползваме номер 2. Че, 3 за мен. 4 за мене. Аз съм петицата. Аз съм пет. Значи никой не е мен. Добър едно. Аз съм 4. Аз съм пет. Аре, бе, стакай.
Искате ли 2-2? Искате ли 2-2? О, вие пак ще направите ти и Светло брат на Емиро. Не ми е от Охайо. О, брат. Какви са ти... Бак... Аз съм с памерска помпа. И аз съм с памерска. Георги! Помогнете, ако на никой не му пук с помпи играта. Трябва да се стреляме тук. Склад и помпа, защото се убиваме. Гоша, трябва да ти казвам, брат, че този път ми взял лагето, обаче не там е Охайо. Охайо мода. Не ти е Охайо мода. Нета ми брат предет от Поседония Зевс. Коте не играе с хилове, спокойно, нямам нито един хил в мен. Аз няма да ми отхайл, не. Какво стана? Батерията ли ми падала? Да беше ме предупредил по-рано, защото трябва да ми изкраш самото ние, как не ми сръча. Чакайте малко, че аз ги включила. Това ти ли си, бе? Не знам, аз съм най-дол, брат. И аз съм най-дол, мен ми лагва, брат, аз не мога да чуга. Разбира се, затова не искам да играя Abuse Trio вече, защото Миро само ми скемпи долу, брат. Брат, аз като казах, че съм... Георги, аз като казах, че съм най-долу, нямах преди, че съм долу на земята, съм по билдове, съм най-ниско. Ама Миро е най-долу. А ти се качиш, ама Миро... Аз не мога си видя оръжията. Еми, аз не мога си видя оръжията, брат, всички са ми невидими. Бас якото. Виждам само как билдите. Кой брат лагна за мен? А на мен ми лаги брат, не те Охайо мод. Той трай хард мода. Чето? Аз паднах без диска. Бързо, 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 снайпер! Не, а, не, то няма такова, то няма гра... такова... Граплер. Не, аз се обърках, аз нямам в мен граплер. А. Да. Защо в апартамента тука нямам обхват, ле? О, и на мен... Мода... И на мен стамбулински понякога нямам обхват. Никакъв обхват няма понякога. Не знам що. Не, няма обхват, защото съм с мобилните. Защото си сменям интернета. И ако не стане, ще пита мама да ми даде нея телефон. Ако не стане с моя. Какво ще правиш с нея телефон? Там ли ще играеш в Fortnite? Това на Светло. О, какво е Светло? Къде е Светло, бе? Това на хай, аз го ръшкам. Аз паднах, брат, аз си свърлих през петия етаж. Ех, как? Кой ми сплитна по столицата, тръгна да се качвам? Чувате ли ма? Да. Значи съм свързан. Не, I don't hate the material. Но той тук ми покачи, няма интернет. Значи, ако не стане тук... Аз нямам материал, брат. Аз сякаш имам много. Идвам. Аз се бия с Миро. Чай се бия с Георги. Да. Аз се бия с Георги. Брат, защо не ми... Брат, не ето ми е Охайо мото, аз не се е базикам. Да бе, брат, какви са тия спамиски? Е, така имам, такава имам, така имам. Брат, не мога ми едитнеш, докато си пресреш да помпа. Да ти едитна, брат. Едитне, да едитне. Убихте ли се, бе? Не, бием се. Не, той ме спами, то няма какво друго да направи, брат. Е, брат, имам така помпа, какво да направя, сори. Имам така помпа, но Светло моби. GG. Сега имам да лиши ми също нещо. Значи, ако пак имам такъв проблем, трябва да си вада в настройките за интернета. Брат, защо... Добре, настройки за интернета. Да. О, брат, yes! Имате си компютъра, не ги знаете тия работи. Аз нямам. Аре бе, то не искам да вкарам в числото. Аз ви казвам, на мен има ги най-много. Аре, вкарай в тъпото число, бе, брат. Аз не мога да игра, то не там не Охайо. Да, бе, слушам тър. Помниш ли си сами какво го проех с една помпа? Ага. О, не там е много зле. Не там е много зле, брат. Аз съм взял само един скар. При мене няма помпи. Аз ръшкам котсто, оставете ма. Оставете ми го. Не, не много ли ти ма ръшваш? Аре стига да е. Еми не играем. Това е много женско сия. Аз нямам помпо, брат. Аз искам да си оправя малко на... Отите бил веднага, аз ръшвам котсто, защото той ми е в най-добра позиция. Що не ръшнеш свет, например, защото него той няма проблеми сега с кухано не. Ръши някой, който няма... Аз ръшкам Георги. Добре, Миро, чакам.
Миро, чакам те, айде. Аре, упусна ти фето, е! Сега, Миро, ще ми дам да. Не. А, брат, што? А, светло, е бя с Георги! Ебре! Помниш и Хари? Так вика, ебре! Ебре, брат! А коце, аз се бия с Георги, остай, не ме бай, не ме бий. Аз дори не ви стрелям, пич. Казвам ти. Аз не мога да игра така. Аз ще лев ми после мога пак да джойна. Да, брат, гледай го. Някой се опита да ме стреля отгоре. А, не съм аз, аз бил да. А, бе, стига се пил дил, бе, Георги. Еми тихи, че не можеш да билдаш, как ти е проблем? Мога да билда, но съм мърза. То път нямам стане преди лоша работа. Яс, аз па имам. Куба работа. И то от новите, то от новите снайпери. Ари, бе, къде си, бе? Давам те, Георги. Идвам, Георги. А, аз се качих пърпа свет. Къде си, бе? Ти долу ли си? Сега да виждам те. Не. Ах, той Георги къде е, бъл? Абе, брат, при мен е. А, аз бях към с тебе. Добре, бит са вие двамата. Не, вие двамата ли са вие? Не, с, за... с Миро се бият, няма такива работи. Къде е Миро, бе? А, аз съм долу. Ма ти се насрал, аз трябва сега да идвам. Аз паднах. Не, аз не мисля, че се спратих. Чакай, че идва, и чакай, че идва Георги да, да се пия с него. Крак! Ето, бе, брат, той ме спами като да не казвам. Брат, та помпа и такава помпа имах. Такава помпа имах. Шик. Това съм на снайпер. Да се порам ли да го убия с снайпер, Георги? Няма ами как. Можеш, ти може да го снайпиш. Ти с компа не мога да убиеш, па с снайпер. Па да вада ли помпата? Айде да го забраним това с граплите, граплерите, че е много женско. Окей. Okay. А, играем без хипове. Е, кой, никой, това не сте го казали преди малко. Да, не сме го казвали. Казвахте си, ти си смислиш, казахме, че котсто не играе. Пиши, читон. Читон, читон, читон. Читон, да. Е, брат, то... Пик кекс. Георги, това видя ли го, бе? Да, гледа го. Качеството е глупо тук. Само аз ли ти гейм гледам стрима, бе, Георги? Е, и аз сега си го гледах, аз съм 4. Аз съм... Много ми е лесно. Окей, окей. Спокич, спокич. Имам спамерска попа. Не бе, аз нищо не казвам, аз си мълча. И аз си мълча. Просто казвам, не че да ви убива, а че ми е лесно. Е, да, то на всеки му е така. Сега всеки му е лесно, Светло. Виро се опитва да такова, да намекне нещо. Какво нищо, нищо се опитвам. Чули как вика, то на всеки му е лесно. Всеки има някой пак по-ем лесно. Чакай, бе, ние не играем с такива раути. И с хилове не играем, мама. Да, брат, гледай го. Това не го бяхме казали с хиловете. Айде, сега го казвам. Не, верно, с хиловете може да играем. Миро, гласуваш ли да играем с хилове? Да, гласувам. Гласуваш ли да играем без RPG-та и такива? Да. Одобрено с мнозинство.
А брат, гледай го, аз приичи. Аз ще спирам бокс. Хеви снайпер ме, любимен. Миро, умрали бе. Добре, че му седях и го гледах. Добре, добре. Иначе ще го побъркам. Стопай. Мале, как спани само. Той се избира само спамърски тум. Не. То винаги го прави това, няма друга помпа за него, освен спамърска. Знам, като няма спамърска, избира и лъжи, че няма други. Виж, като няма, като няма спамер, като има спамерска помпа и няма спамерска, аз взем не спамерската. Фато ми падне по така, аз взем. А, Георги! Кво? Ще ги бием ли на състезанието, бе? Кво състезание? Нали с Харинка имаме състезание? Да, да. Да, аз не знам това. Имам не спамерска помпа и взимам, ето. Аз така и не разбрах. Имам и спамърска и не спамърска. Взем не спамърска. Какво правите на това състезание? Играем ли с такъв дето стреля огън? Има ли такъв дето стреля огън? Моли с такъв снайпер? Не, ми ще ги биете. Не, Миро, това пак е... пак те okay. пани. И е за такова. За медал. Някой се опита с рейлгън. Аз нямам такова огън, аз имам друг снайпер. Аз имам любимия ти снайпер, да ти кажа, Георги. Бон такша ли, бе? Да. Е, Миро, Миро, бие си с... Напълам това, Георги. Убийца си бие, да е така си... на рандом. Той Миро секс, сега ще се ядоса. Ще те цапна, Георги, бъде. А, Георги беше лесен. Еми, брат, тия оръжия... Сори, Миро, и аз слизам. Окей. Мирен се, мирен се, мирен се. Бато, върна ме фулбокс на светло. Много ме е интересно това, защо всеки път опитвате да фулписвате хора и да ги фулбокс. И аз не знам. Светло го прави принципа това. Ме, това ти го правиш? Не, аз се боксам себе си. Ето, и аз се боксам при някога себе си. Миро, то път не е с памръска, има шанс. Аре, ладе! Спами, най-киквам то! Брат, не съм спамил! За какво? Йо, той нямаше... Да, той нямаше никаква спамерска помпа, за какво? Не, не, да аз да то сплитвам и да видиш каква ще е реакцията. Но брат, ти беше и на ниско, това не се може сплит. Брат, не така. Аре, брат. Няма да ви... Ама иначе... Като го сплитим него... Нищо съм казал даже за сплит. Че той се хилва. Що не може ли, а не може да, ли? Да, брат. О, пистолетче имам тук, те са нали опи пистолетчета. А, не стига, че са бие и пича, ма снайпва от другата страна. Да. Ти не си се бил с мен. Ти цяло ме наточи и това. Ти цяло ме наточи, иначе беше само това. Ей, какво като? А бе го е! Няма да ви бия, вие са пиета. Миро, що века, че се бием, бе? Но ли се бият? Ахо! Аз се бия с Георги. А не, аз се бия с Георги. Аз се бия с Георги, аз си го наточих. Ей, какво? Нито един от двамата не ме наточва. Ето го, спами. Е, с пистолет. Да, брат, един е отгоре. Светло отгоре ма стреля. Ама на този зелик, нали? Ти как ма стреляш и като бия, Миро? Да си презареда си... А, той до мен светло.
ти... А, не, не ти е спукана. Аре, ле, Миро, едитни направи, направи твоен бокс на те да бягаш в пич. То съм и че се фулписва. Пред това звезда се фулписах само, без диска. Направи си някой двоен бокс, едитва и прави двоен бокс, ле. Еми, Миро, ти, брат, ти толкова по-бавно, брат, ей също убият за секунди. Ей също, ей също бият всеки момент. Е, ти ще стои. Кво ще стои, живе, просто са букни или нещо направи, е също бият за всеки момент, е също цели. Айде, Миро, загуби. А, дали? Аре, дитвай, бе! Няма, бе! Щопа! Къде е, бе, Георги? Абе, тук зад една пирамида... Ето го! Едитнеш! Най-накрая едитна. А можеш да едитнеш и да направиш някакви бокса и всеки работи, ма ти... То няма... Спами, бе! Не съм те преспамил ударите два пъти! Аз се куде, така ти чупа стените, а? Спри да говориш, така ли спомираш? Ай, сбот! Чуваш ли, ба? Го! Ти дали джуй напри мен, защото те вайтнах? Не знам, аз просто ти приех, аз даже не видях, че ме инвайтваш. Не, аз съм те вайтнал. Аз само питах дали съм те вайтнал. Ама това на Светло, брат, виж, Светло трябва ли ма кикво, като нищо не съм направ, брат. Това щупено в стената, като го преспами, всеки го прави. Ти първо хемо, ти му се подчиняваш на всичко отгоре, даваш му парт лидерството. Не, аз вече съм такъв. Той преди беше такова. Той ти вика, той те командва, бич. Няма как, не че. Чакай, няма би, аз се бия с него, се бия с него. Бия с него. Той те командва, няма. Не, че... Не, то не е правилно, а таки хва, ама ти един път си му дал тази възможност. Ало. Аз снимам батъл имам. Ами аз още стримвам. А? Още стримвам. Ама Светло, не можах да те разбереш. Той е при мен, той че... Ела, ще инвайтна, ела. Крак? Браво, бе, браво, бе. И аз пас, тъй че внимай. И ти? На пикексът! Но ме пукси, че ме пикексъш. Не, бе, пи... Ела гейм чанъл, ела гейм чанъл. Не, стойка. Ехо. Да, ехо. Айде играем. А Светло, защо мога кикна без причина? Кво? Без причина, бе, брат. Бе, брат, аз... Ти ще ти спами да ти маха стената със семка. Добре, сега, нали, искаш да ти дам партия? Аз това ме дразни. Ако някой го направи в батъл, какво? Ще се издразниш, нали? Ще го репортна. Ще те баннат, не де да го правиш това без причина. Добре, да. Ходим да правим видео на това. Е, ние не правихме ли да правим малко видео? Какво като? То аз още съм на стрим, между другото. Да, Георги, да. Аз малко се бил, като старото време, как можех да бил един. Ти не можеш още. А ви че леко си пребилдовата. Арена в едно билд батъл. Ааа, ти ще ма биш, ти си много добър. Къде си е? Ама аз мога да бил. Как ти лепи хедшот, бе? Как... Прецелих са главата ти, 90-ка е. Как така, бе? Чакай, сплитна, ма! Долу ли си? Да, защото ме сплитна.
Ей, във въздуха не можах да ти да сапна. Тото, пес, това мръска помпа си. На, пич! Не исках да ме презарежда, трябваше на помпа директно. Добре, аре, дайте една игра батъл, аз да спирам стрима и да ходя да ям, че съм гладен. Окей. Левка има, левка и част левка вече. Да си лепнах. То колко се стана? Сега ще кажа. 7.5. 7.29. И половина. 7. Чакайте, бе. Сега като си малко левля е много хубаво, после като станеш голям левя като мен, 300 лева да станем, майко. Тук на Георги му е най-лесно, защото 5 лева ми най-бързо ще дига XP. И какво като? Аз съм почти 6 и още 9000 XP ми трябва. Не, няма да игра с суперхерото. Малко. Няма да игра с суперхерото. Миро, да играе ли стая? Или стая избери, или с стая, или с стая. Не стая, деца са. Хубаво. Но най-черна като маска. Маската. Светла, ще даваш ли реди? Чакай, че тук си правя YouTube да кача видеото. Обаче качеството е хубаво. Хубаво, но мен ма кефи качеството хубаво, а не... Абе, вие научихте ли стихотворението? Не, ти. Не. Чакайте сега да кача видеото. А вие ще го учите ли? То няма за кога, бе. Е. Да, то верно, няма за кога. Казвам ти само Християн, Любомира, Християн и две и Дарина са го научили. Мачи и Котсто. И Котсто, може би. Той го е научил много малко. Мирославче, Мирославче, Мирославче. Мукни малко. Чаптър 2 сме, нали? Брат, брутално е качеството. Всекът вида качеството е уникално. Е, сега пострадам малко гадно. То ще оправи спокойно. Я кажи сега да е хубаво. Е, сега вече се оправи. Хубаво. Ти от кого играеш, бе, Георги? На PlayStation. А, ти си включил мишка и клавиатура, бач. Да. Качеството е уникално. Ти си е бач. Сега си качи видео. Мирославия, ето го Миро. Ето го малкия Мирослав. Аре след тази игра, ти ще спираш ли след тази игра? Не знам.
Да направим три игри и пак да кача видео. Аз май ще ходя при друго лоби да играя ранкет. Ей, как ми това срам. Еми, нямаше време ранкет. Трябва да дигам, аз искам да дигам, да съм на даймонд. Искам да стигна. Добре. Миро, искаш да атакерат ли? Стана голд едно. Голд две съм. Миренце, искаш да атакерат ли? Не, аз ще ги кера тях. С новата помпичка, брат, но аз ги кера. А, ти си бисер! Има тук... Не мисля, че ще мога да го кериш. А, брат, имаш един човек, дето ти си бисер. Шести си бисер? Да, те махна. Те махнаха ли медалоните? Не. Миналата игра имах медалоните. А тогава, що са не ги означават на картата? Не, те имат има нови. Аз съм мъркнал къде? Аз съм мъркнал къде? Аз скачам на моя марка. Аз не знам на кой е моя марка. Ама ширя към пустинята. Че не съм аз ходил. Съм на лилави. Аз съм на лилави. Това е лилавия марк, дет скачи. Аз съм розовия, там е най-хубаво. Тук е хубаво, тук мога да съм. Аз ще дора е тук, защото не съм ходил никога в това. Тук е това зес ли? Какво е, не знам. Да, там е зес. Само не скачай при мен, моля ти се. При теб скачам. Ааа, верно ли? Ами, поза мен е единия чест. Ето, чест е за мен тук. Поза мен, ако се падна синьо или лилаво оръжие. Не, ми се падна лилаво, но там е единството тъй, че... Така, че ми го даваш. Не. Сладкайцето на Зевс. А, ги пи го това? Ети патронки. Идвам с колата. Ясно. Георги, ела към мен, ако искаш да ме завреш. То верно ми даде лилово оръжие. А, не ба. Що че ми се падне пак някакво лилаво синьо, знам. Който иска зес. Не, тъпотия това. Аз никога не ги ползвам тия. Аз имам зец и крила. Тъпотия, ако да убият с него. Чакай, чакай да кину само минито. Ако искаш това... на теб ще ти дам минито. Абе, те махнах ли тия... Миро, тия твоите... Ети две минити. Тия, с които ти се съдвижеше, как беха? Косинорките нинджо. Да, махнаха ли. Не косинорките, другото. Ховърбордите. Не... Това, където ти се съдвижеше, аз го ненавиждах. Кукичката? Да, кукичката. А, не знам. Май да. Аре бе, аз съм при Зевс. Ебре. Ебре бе, качвай се. Остана бре. Охо, легендари чест, Миро моя. Окей, твой, твой си е твой. Остана бре. О, чест, чест е за мен, чест е за мен. Госто, госто, госто. Госто майна. Кой го каза? Хайде, качвай се! Я пак качвате с този глас. Костомайна. Това е Миро. Хайде, ти човеки. Хайде, бе, Георги. Тук няма да лутваме нищо. Чакай, ще го бусна само. Къде ма забрал? Ще се качиш. Отвори го. Гошо, качвай се на педалетката. Гюр, качвай се в колата. Да, ще я карам. В колата ли? Да. Добре. Остана, бре! Следвайте ме! Следвай човека с педалетката. А педалетката... Але! Дай газ, дай газ. Остана, бре! Хайди, бре. Даваме му път. Абе, ще се обърна и ще видиш ти. Какво става, бре? Абе! Не му кара, бе.
Куда ты, Оливер? Пак бе ми, не мога. Дай към светло. Добре, карай на някъде, карай на рандом. Карам, карам. Идем към светло. Нок. Айде със Зевса съм. Ако не караш, ще убия. Ама той се заплетил с магалоните, ясно. Прецакали се за малко стрима и сега. Да, леко да. Лекичко, много леко. Дай качвай се. Аз ще карам. Къде ти е педалетката? Поправи там. Пусти да бре. И аз са викам. Абе, какво? Хайде бе. Къде ти е педалетката? Хайде бре. Коста на бре. Къде му? Върни се за минито, да, върни се. Върни се за минито. И отива на бензиностанцията. Ама ще. Аз отивам до някаква близо бензиностанция. Е, до тая. Не знам дали ще стигна до там. Какво ще кажете? Да, са да 700 метра. Аха, човек! Аз отивам да зареда. Чакай бе, чакай, че паднах бе. Абе, отивам да зареждам бе. Е, тук има друга, тук има друга. Какво стана бре? Тук ми патна се ръка. Ела ме, земи бе, чакай бе. Чакай, че ти фана гранатевицата. Давай се светло, давай Миро. Аре, хвърляй ми им тия Зевси, Мефси, бе. Мама, ще трябва да скочи. Човек, това ми го оставете, оставете ми го. Хайде, че ме наточи! Къде отиде, бе? Той е литна. И аз ще литна. Не, прибих се. Свалиха ма, свалиха ма, свалиха ма. Къде е, бре? Свалиха ма. Качвай се, бе, Георги. Качвай се отгоре. Аз карам. Аз стоя отпред, ма свето взе моето място. Мазра. Стой така, стой така. Иска песна, махнете я. Не я карам аз. Миро, набихте ми фода и ми. Ей, добре. Колко кил имате, бе? Нула ти ни. Нула ти ни. Стой, бе. Стоя, бре. Ко се стана, бе? Ари, бре. Ма, няко много да, ми е лесно. Някой да седне да го наеме. А, слизайте, луцвайте си. О, бре. Е, тук има кола, бре. И без да искам. Че кола, бре. Георги, ела. Абе, ся ма стреля. И мен. Але, ле, колата, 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 да пазим колата. Колата ще се счупим. Не, колата. Те на подката. Айде бийте по ботката. Не, убиха ми колата, колата, колата. Аз ще убия, аз ще убия девата. Лели, колата, колата. Аре, убия една ботка, бе. Ти дай миш, че има много демич. Дай миш, че има малко демич. Имам за нова кола. Е, за гей кола са ти, бе. Тя не мога ме хитне тази ботка, бе, брат. Това станава, оправили са. Как е, бе? Не съм сигурен, не се оправя, но разбрах какъв е проблема. И какъв? Гошо, бе. Има там някакъв си не хард драйвер или някакви драйвери там и на мен това нещо съм го изтрил и заради това самите Epic Games ме пратиха да си го тегла за там това на Windows или някакво на Linux и аз изтеглих едно на Windows, обаче не знам дали довърших теглянето и сега не знам дали ми се е направило или не. Айде бе, Георги бе! Значи виж, Георги, ако не стане, не съм довършил теглянето, а ако довърша теглянето и не стане, трябва да изтегла това на Linux. Чули? Защото имах две опции, ама аз теглих това на Windows. Някакви хард драйвери, хард драйвери. Аз ще ги изтрил. Кой ще възкръсне? Ма аз откъде знам, че съм ги изтрила, брат? Аз съм цъкал някакви бутони без диска ми съм изтрил всичко. Не помниш един път как всички работи си ги бях преместил в кошчето?
А тук ли си лесно? Гоша, сети ли са? Един път си бях провесил всички работи в кошчето. Аз като цъкна едно нещо да ми изчисти кошчето, то ми маха всичко лошо и ми махна и приложенията. Аз добре се усетих, аз това нещо може да съм го преместил в кошчето и да съм цъкнал това да ми го мине. Сещаш ли се? И да съм го махнал. А, ние ще направим Виктори, ти са много слаби. С медалон, срещу медалони сме. Аз, къде са медалоните? Аз след тая... Къде го ли виждаш? Аз след тая игра спирам. Кога е това, бе? А, Тео. Тео, бе! Остай го, Тео! А, той е лев. Той е лев, но... Той вече се казва в стари гейма. Ей, Гоша, Shadows Ruby-то ми е в шопа. Стрий Shadows Bundle. А, Котс, ти кога си я вземе? Ние спечелихме, ние спечелихме. Да, ние с Гоша минавахме заедно тая. Тя беше безплатна преди. Остайте ми го! Той е мой, той е мой! Не, пуснаха ми скапаните. Колата! Да, брат, тя играят само с тия скапани работи, брат. Бати Fortnite, бати нещото. Да, брат, те само играят с тия женски работи. Колата! Колата, ама... Елата е лоби. Тия женски работи... Колат, той ми рушто лефна, бе. Да. Да, я знам. Да, я знам, ама на мен ми бъгна цялата игра. Него май го скара. Играта. Колата, колата. Абе, Тело, още ли от тука, бе? Не. Той май няма микрофон. За който съм тя са 300 човека, бе? Тело ли е това, бе? Играем тримата. Кой говори с какво? Има БГ 11. Играхме с нея. Мога да... А, инвайтнете я. Аз спирам. А, добре. Кво, става, бре? Ае, чайте са пръсти има. Час още стримвам.